нас може да се оказа в тази група и нивото на културата и цивилизоваността на едно общество се определя именно към отношението към хората от тази група, към инвалидите. Нормално е, не е само държавата, че трябва да се грижи за тях, разбира се, на първо място държавата. Естествено, това е основният носител. И всеки един човек. Значи, въпросът е как гледаме на един човек, точно така, който е като посланниците на мира, как гледат и какви инициативи ще има по този въпрос. Нашето разбиране е, че ако да кажем, един човек е инвалид физически, има някакъв физически проблем, това не е толкова важно. Той би трябвало да има възможност да се реализира и да води абсолютно пълноценен живот. Защото за нас всички хора са равни. Независимо от кастата, даже не по-малко пълноценен от всеки един друг човек, който живее в нашата държава. Един инвалид, ако погледнем един инвалид, той има право на глас, когато има политически избори. Да, сега точно е актуално. Щом той има право на глас, значи на него му е дадено, значи той има право на един глас и всички други хора имат право на един глас. Значи той е равнозначен и би трябвало към такива хора да се грижим. Иначе ние сме отворени и провеждаме най-различни инициативи, както вие казахте в началото на предаването. В България малко по-трудно. Всичко става трудно, по-балкански. Но ние сме отворени към всеки един човек, отворени сме вратите на посолството и ресурсите, с които разполагаме, към всеки един отделен човек, група от хора, институция или организация, защото ние всеки ден в света провеждаме различни проекти. И ние можем, при желание, тук от българска страна, в България, ние можем да приложим всеки един проект, който е успешен на световно ниво, да го приложим и в България. Аз предполагам, че вие ще ползвате Българска национална патриотична телевизия да казвате вашите проекти, идеи там и да станат достояние, защото ето много неща, които вие сте правили преди, нашето общество не ги знае. Разбира се, значи няма да ни стигнат, надявам се, че само това е началото на вашата покана. Естествено, това е първата ни среща. Участие. Предполагам, че вие ще бъдете добре дошъл и няма да откажете следващите разговори пред нашите зрители. И няма да ми стигне и времето на много предавания да изброя всичко, какво се прави. Сега. Може би само да спомена един основен проект, един от основните проекти, които ще са тази година. Какво ще се прави? Не в България, той е международен проект. Това е така наречената спортна кралска футболна купа на мира. Това е идеално, много интересно за нашите която вече се провежда мисля, че от 8 години. За първи път ще бъде в Европа. Ще се проведе от 24 юли до 2 август в Андалусия, Испания, с участието на 8 от най-известните футболни отбори в света. Сега да не ви ги изброявам по памет, но това са Реал Мадрид, Селтик и още... го за следващия път това. И това се провежда със съдействието на краля на футбола Пеле и краля на Испания. Но това не е просто едно футболно първенство, въпреки че футболът ще е най-важен, най-яркото представяне, най-яркото събитие. Предполагам, че и други спортни изяви ще има, не само други спортни изяви вече са започнали. Организират се турнири футболни на деца, на сираци, различни мероприятия, включително и с инвалиди. По време на провеждането на голямото първенство ще бъдат представени и много лидери, посланници на мира от различни страни, включително и политически лидери, които ще имат конференции, ще имат посещения на различни институции, социални проекти и всичко това в името на обединението и на мира. Това е начинът, по който ние работиме. От една страна физическия аспект, футбола като един прекрасен спорт, и от друга страна духовния аспект, вътрешното, което е по-важно, разбира се, от външното. Това е именно обединението между културния диалог, диалога между държавите, между лидерите, между личностите, така че да имаме една осъществена цел за това събитие. Ето нещо, което, скъпи брати и сестри, зрители на Национална патриотична телевизия, научихме какво става по света и какво ще се случва. Също така искам да ви попитам, господин Стефанов,
кой може да дава предложения за проекти? И приемате ли вие и Българска национална патриотична телевизия да бъде посредник и ваш помощник, естествено, защото това са хубави начинания, които едно време български народ ги е правил, а са позабравени. Значи това е и благотворителност, това е работа с младите хора, децата най-вече, инвалидите и възрастните. Всеки един човек може да прави проекти. Сега, писменно ли ги желаете или как? Писменно, но разбира се, може да направим един разговор. Може да дадете и телефона на посолството, всеки един, който иска да се свърже с мене за една среща, просто да видим в каква насока идеята, за която става дума, и след това по най-добрия начин ще дадем възможност един проект да бъде развит и с желание тази идея, този проект да бъдат превърнати в реалност, да бъдат осъществени. И така, всеки един човек може да дойде при нас, но ние работим на световно ниво. Ние сме изградили една мрежа от така наречените посланници на мир, които са лидери, както ви казах, в своята област, областта, където те са специалисти. Това е и покана към вас да заповядайте, нали, в посолството, така че да получите своята грамота като посланник на мира. Благодаря ви много. Като представител на българското духовенство и като представител на тази прекрасна телевизия, в която сме. Сега искам още нещо да ви задам като последен въпрос. Какво представлява и имате ли национални, регионални изградени съвети за мир в нашата страна? Вече имате ли тук последователи, защото прекрасни идеи, обаче аз съм ги чул до сега. Да, в проекта Посолство на мир в себе си включва и изграждането на национални и регионални съвети за мир. Това са именно такива съвети, които са съставени от посланници за мир, които разглеждат на свои събирания, разглеждат кои са най-важните обществено значими проекти и проблеми и предлагат решение на тези проекти и проблеми. В България имаме в момента около 36-40, близо 40 посланници за мир, но нямаме все още изграден национален съвет за мир. Какво може пък ние да ви помогнем в България, защото вие сте положили началото? Предстои да бъде създаден национален съвет за мир и този национален съвет за мир с наша подкрепа ние ще служим, така че да може да подсигурим неговата работа. Приемате ли българските пенсионери да бъдат като... Разбира се, с цялото общество трябва да има представители. Основоположници, пък българските пенсионери, те имат лекари, учители, работници, инженери, специалисти и са по-свободни. Ние трябва да използваме мъдростта и опита на тази част от населението, така наречените пенсионери. Именно трябва да използваме тяхната мъдрост, техния опит. Това са хора, които имат много какво да помогнат, да покажат, да посъветват. Ето тук нещо чух изключително интересно от един млад човек, една мъдрост, която той е прозрял, може би. И позволете ми, скъпи брати и сестри, да благодаря за първото посещение на главния секретар на Посолство на мира, господин Ангел Стефанов. И от името на моето семейство, от лично мое име и от екипа на Българска национална патриотична телевизия, позволете да му поднеса един скромен подарък. Това е една изключително хубава картина, която включва вода, зеленина и къща. Господин Стефанов, аз ви желая от сърце здраве, мир и любов. От името на Посолството на мира ви благодаря за този подарък. Това е един акт на мир, това е подаръка на изкуство. Това е първата ни крачка за общуване и за бъдещата ни дейност, защото много интересни неща чух и видях. Защото аз съм човек, който, скъпи брати и сестри, първо пипа, убеждава се и след това действа. Благодаря ви, отче, за хубавия подарък и за поканата, която... Аз благодаря за хубавите думи и това, че давате възможност и на младите, и на най-малките, и на инвалидите, и най-вече на пенсионерите, които са в изключително неизгодно положение и предполагам, че с общи усилия ние ще постигнем много добри резултати. Скъпи брати и сестри, нека бъдете благословени, живи и здрави, щастливи и да изкарате добре предстоящите хубави майски празници. Амин.